Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Garry's Mod Prop Hunt. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! А, крия се! Кажете ми сервера. Кажете му го! Махни се бе! Брат, някакъв бъгна! Бъгна! Брат! Застанах толкова тъпо, че нямам думи. Айде пак патица, брат! Пак патица ще ме гърми! Разкарай се тука, патко! Чакай, има ли, искам да си купа скина на патицата, ако го има ли, той е само за модератор. А, има патицата, струва 5000! О, да! Аз имам 3400! Айде хора, събираме за патици. Леле, камък! Патицата се превърна в камък! Мале! Какво куче? Чакайте! Отивам да си затворя вратата на терасата с надеждата да не ме убие до тогава. Стойте! Па! Е, защо ме? Убили са ме! Уф! Брат, аре да свършиш шибания рунт, аз не мога, изчакам психически още 2 минути дори, бе. Току-що си стана, бе, стига си се нервил. Да, нама исках да игра, вот, а ти ми звъниш и ми казваш. Монстъра се крие и кой друг се крие? Само той. Айде. Аз търся. Започнаха да ги гърмят вече. Аз. Тук има някаква чашка. Василя, къде си? Чакай. Това не е ли човек? What? Обърната туалет не е човек. Интересно. Как така тук няма никой? Това е супер добро място. И супер щупено едновременно. Монстър, жив ли си? Се. Жив ли съм? Точно, не умира, бе. А, умря. Някой беше в началото и никой не го беше убил. Опа. А, брат, аз съм на толкова. Тихо! Опа! Удри! Едно столче мазно. Знам къде има някой. Ей, тука. Сигурен съм. В кухнята! Бебе? Друго бебе? Не. Има някой в тази кухня, сигурен съм. Аз се изгубих. А, да. И ти минах между краката. А, излезе ли? Брат, вие сте много зле, бе. Ти ли си тоя с нормалното бекло? Те покива всяка маска. Да. Хайде, Васе. Не знаеш ли, ще пръсна? Сърце това. Къде? О, педара. Прескочих цялата стая, чао. Брат, виж го! Къде си, Васе? Ей, гад малка! Бум!
Как се криеше гадината мазна? Ей, тука чувам някой. Имам ли още едно такова да гърмя? Не, нямам. Струва ми се, че и тука горе има някой. А, ние спечелиха. А, не, те спечелиха. Не ги убихме всички, гадост. Това беше бази късмета! То се криеше директно пред мен, брат! Във всеки къде. Има космически кораб! Това е физически до мене. Във всеки къде си? Чакай, не знам и аз. Вази, ти ли си с пистолет? Не. You touch my trail. Ти къде? Аз съм с помпа, айде. Васе, я ми тези ти в... Ти къде си в момента? Бате, как ще ме убие? Рипна. Васе, ще ти кажа, виждам микроволнове, виждам много маси, виждам две машини за питиета. Две... О, точно, виждам банани. Брат, не ме интересува какво виждаш, убих някакъв. What? Защо стрелна там? Откъде да знам? Блъснах го, не трябва да има. Трябваше да питам да го дигаш първо. Ебати живот. Ма ти ме ядос, аз за това стрелнах. Аз стрелнах напълно рандъм. Това беше карма, за дето ме ядоса. Леле! Точно пред мен. Вече, къде си? Тайна. Как да си пусна скина? Умри. Ами, отиваш на F3 и F4, не знам кой ти е в сервера, и го слагаш. Аз тъкнах. Тъкнах. Оле-ле-ле, тука са убийците! Та-ле-ле-ле-ле-ле. Дядеме натам, какво има? Нищо. Това какво е? Капле, майко. Брат, къде се завряг, бе? Уна. Добре, заставам ето така и никой не знае, че това съм аз. До мен има ролка кукненска хартия. Сега съм същото стая. А това ти ли си? А шорт? Да. Да, горе на това. Кой от вас? Чакайте, имам ли скин да си купя? Аз имам ли пари вече? А, имам 5700! Аз си купих пенсионер. Ай, ще си купиме Соника. Ей така, Диаме. Къде, къде, какво беше F4? То не ми дава, ма трябва съм от търсещите, за да го... Дайте някакъв шокер, какво има? Ой, на... Има човек при нас. Един, аз не мога така да... Взе снимка! Гледа снимка на момиче! Взе си я със себе си! Баси пича. Кво прави той, бе? Дай друг жокер. Този е ненормален обаче, има някакви проблеми. Влязоха 90 000 човека при нас. Дай друг жокер. Умрях! Достатъчен жокер ли ти е? Опаля! Време е да се крием. Мога да стана един такъв малък боклук. Или... нещо по-малко няма ли? А чайте да се качим на вторият етаж. Тук той е много счупен. Само че откъде става качването? Ето отсам... така... имаме шишенце. Добре. Нещо по-моничко, моля? Толко може мравка да съм, ще е най-хубаво по принцип, ама... няма как, няма как да стане. Така. Мога да се... бутам в кофите и тези неща. Я изчакайте. Ей, тук ще застана. Опа. Това какво е? Таунтове. Мога да се правя на кокошка и някакви други глупости. Добре, застанал съм до това шишенце и другите два букука. Ако нещо тръгне да става, директно скачам от етажа според мен. В момента съм в друг сервер и съм сам. Защото ми се наложи да спърза малко. Оооо, я го вижте тоя. Железният човек. Ще ме гърмиш ли, а? Ало? Стикмен с перука. Този май замръзна. Ало, мога да гледам отдолу. Еха. Тук ако не се лъжа, ей там, под стълбите може да се влезе с нещо. Айде. Не мога да го прескоча това. Не мога да го прескоча. Не, бъди крив! Бъди вечно крив! Оцели ме! Оцели ме още веднъж!
Айде! И, трябваше да ме гръмне с бомбата! Кривак мръсен! Ай, сега ще им го върна аз на тях. Те какво си мислят? Само мене ще убиват, а? Ай, сега се качвам. А! Е, това малкото ми трябваше. Ето го! Видяхте ли го? Ела, бе! Не ми затвори вратата, бе! Къде избяга? Боболе, чка, чка, чка! Айде! Ще ви взям! Че, нещо май мина. Стой, бе, стой, бе, стой, бе, стой, бе! Бум! Айде! Двама са вече! Добре, предния рунд, макар и двама, важното е, че ги убихме. А сега ще бъде по-важно да оцелея до края. Като според мен ще е хубаво, ако мога да се глична в нещо или да мина под него. Я изчакай. Ей, тая кофа. Не, не е много подходяща. О, не, нямам време. Нямам никакво време. Чакайте. Не бе, не бе, не бе, приятел, приятел! Тук съм на открито, между другото. А така? Уу, абе, не си ли с много къса поличка? Оооо, убиха всичките ми приятели. Мен дали ще ме погледнат? Седя си най-нормално. Сред бокуците, разбира се. Пшт, пшт, пшт. То ме настъпи. Ай! На 4 кръв съм. Мале, ударят ли ме? Умирам. Тези двамата трябва да се разкарат. Пшт, пшт, пшт. Дали да не се опитам да се завре до там? Добре, добре. След като тук всичко беше взривено, мисля, че съм в безопасност. Не мога да повярвам. Чуват, че има някой тук. А, умря, самоуби се. А, така. Умри ти, а не той уби някой. Ей, дядо! Мале! Този не видим. Твоята семка женска. Твоята семка женска! Вау, днес по-скоро бях повече по убийствата, отколкото по криенето, но няма значение, получи се готино, надявам се епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден, също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте, бай бай!